Ние ти благодарим. Добре, значи това ще се изпие тук. Сега ще се отвори. Това ще Искаме стих обаче. Да. Колко дело ще влече крак с това? Много, но преди това искам да споделя нещо, което така не е много приятно за мен. Колкото повече си ми казвам тия моите стихотворения, толкова по-безполезни ми се стават. Какво стана там? Запалиха се гласовете. Добре, ето така е. По този повод Речо, подпали заведението. После не възпламеняваме. Искам да ви кажа една като епиграмка пак от Иван Николов. След като дълго писал, брисал, авторът рекъл си кисел. Той, което съм написал, може и да има смисъл. А което няма смисъл, то е, че съм го написал. Нямам какво да добавя. Харесвам Уилям Тенеси Никола версия. Пак ли Иван Николов? Чето Уилям Тенеси, по-харесвам мене си. Речо, моля те, черепи ни едно на Иван Николов за щурците, моля те. Добре, няма проблем. То ще да пита помен аз чрез него, но толкова стихотворение. Ти ще си го отвориш. Иван Николов знам десетина. Черепи ни щурци. Мисля, че едно от най-хубавите стихотворения в съвременната българска писанища, литературщина е това на Иван Николов. То не се казва за щурците, няма заглавие. Три звездички му е заглавието. Пак да, много пъти съм казал, пак ще споделя историята на моето запознаване с това стихотворение, тъй като с Иван Николов сме земляци, той е от Хасковско, горски извор. Аз съм другия край на Хасково, пак. Следях така, той е по-голям. 10 години повече от мене, но го познавах аз него, тъй като батковци идваха да ни четат стихове в гимназията. И аз вече студент, излиза нова книжка на Иван Николов и аз гледам този раздел Есенни щурци се казва. Цикъла, викам, тук е и онова, любимото моето за щурците. Купувам си книжката, колкото беше там, левче, колко беше. Прибирам се вкъщи, разгръщам. Само там и точно там, дето трябва да бъде това стихотворение, има го в съдържание. Празно. Вие разбирате ли, празно, колата точно, ама не цялата кола, само там. Като нарочно бе, точно него го няма. Ни да се смееш, ни да плачеш. Викам, айде, няма да дигам скандал на книжарката, кой е виновна на жената, няма да я сменям, това ми е било писано, отидох, още един път го прочетох и си го запомних и дойдох и си го приписах в моята книжка. Да, значи с моя почерк на стихотворението си на Иван Николов и книжката на Иван Николов. И сега ще ви го кажа. Сега да угасим свеща и да поседнем на търваса, докато щърбов месец плува сред облаците бегалци. Сега са други времена, но спомням си как ти ми каза. Нощта не спи. Нощта е пълна с последни есенни щурци. Последни есенни щурци. Непоправими трубадури, подели своята старомодна мелодия от сън и мрак, една невидима пила изтрива тънките контури на той, което е било и няма да се върне пак. Сега над празните бразди сребриста паежинка скита. Пастирите завръщат само забравен в синорите звън. Тютюнът в пазвата е сух, жърта в огнището разрита и зърното до друго зърно сънува благ сеитбен сън. Последни есенни щурци. Не ви разбирам от езика. С каква самотност отзвучава. С каква потайност ме диви. Защото знам, един от вас все някой ден ще ме повика. Невидимото свое царство от сухи листи и треви. И аз ще тръгна като сляп в преливането на буите, кафяв от дъбловата шума и от здрачаването син. Ако си спомните за мен, спокойно може да броите. Човеците с един по-малко, щурците повече с един.